Каналът Чефо вече има две деца – Чефо Подкаст и Чефо Моументс. В първия канал ще се качват само подкастите с най-интересните хора в България, а в Чефо Моументс – само най-интересните моменти от най-интересните хора в България. Абонирайте се и за двата канала, ако харесвате поредицата Едно на Едно, а тук в канала Чефо остава сатирата, забавата и ще бъде както едно време. За реклама в канала на ваш продукт или услуга пишете на cheforoma@gmail.com, а ако ви липсва водещ на събитие, конференция или празник, аз съм вашият човек, пишете пак там. Катериха ме маймуни, ама не да ми се радват, а да ме крадат. Водих кринч разговори с местни. Бях свидетел на индуистки нощни маршове. Сложих пола и ме люляха на люлка като истински доминиращ мъжки. Трошиха ми костите на спортен масаж за 13 лева на час. Приех чужда религия за около 7 минути и половина, плюх местни банани, порих въздуха с невероятните 20 км в час, валя ме порой в джунглата и най-важното, чувствах се като истински милионер. Братя и сестри, представям ви Бали. Братя и сестри, скъпи приятели, този епизод достига до вас благодарение на карта Holiday. Хората, с които посетих Бали за около седмица, ще видите влог, изпълнен с приключения, уникални кадри, фантастична обстановка, позитивна енергия. Може да последвате карта Holiday в социалните платформи и да разберете кога се организират екскурзии до тази дестинация, а и до още десетки подобни такива. Приятно гледане! Бали е малък остров в Индонезия на 10 600 км от България. Населението наброява малко над 4 милиона главно индуисти, за разлика от преобладаващата религия на индонезийците – исляма. Столицата се казва Денпасар, а там, където аз прекарах най-много време, беше градът Убуд – културният център на Бали. И макар това да е една от най-популярните и комерциални дестинации в света, бях изумен да видя, че местните са всичко друго, но не и комерциални. Чести почитания, братя и сестри от Бали, още ме пере джетлага, има 6 часа разлика с индонезийския остров, но въобще не съжалявам, че в разгара на есента дойдох на място, което малко се различава като температури, имайки предвид, че тук е 30 градуса. Първата ни дестинация днес е една гора с маймуни и не случайно си държа чантата така отпред като едно българско кенгуру, с простата идея да не ми откраднат нищо, защото бяхме предупредени, че има огромна вероятност маймуните да си харесат нещо. Леко са ми агресивни, леко напомнят на някои експонати от Краен Софийски квартал. Мисията е изпълнена, защото камерата ми е тук, микрофона ми е тук, телефона ми е тук, бижутата са ми тук и нищо не ми е гърбено от тия джепчии. Джунглата с маймуните се намира в културния център на Бали, градът Убуд. Обежището е дом за над 1000 макаци. Абсолютно задължителна спирка за всеки посетил острова. Това не е зоопарк да гледаш животни в клетки, а напротив. Обитателите се разхождат абсолютно свободно около теб. Даже си и крадат свободно от теб, ако не внимаваш. Коста е, брат? Ти няма ли малко да вдигаш брутния вътрешен продукт на Индонезия вече, а? След джунглата препитах някои местни, знаят ли нещо за нашата страна, но нивото на комуникация между влогър и местен, по мое мнение, не покри санитарния минимум. Do you know where is Bulgaria? Bulgaria. Yes. Bulgaria, I don't know. Next to Greece, next to the great North Macedonia, and also next to Turkey. Turkey? Oh, yeah, yeah. Yeah. Decent conversation. Thank you. Yeah. Have you heard of Bulgaria? Yeah. Have you heard of Bulgaria? Yeah. I'm from there. Do I look like a Bulgarian? Bulgaria. Yeah. Yeah. Okay, cool. Малко кринжнах, но поне опитвам съм социален, ако не друго. Общо взето така изглежда движението в Бали. Имаме две ленти по една в посока почти на целия остров. На тези две ленти минават микробусчета, коли, мотоциклетчета, колички, каквото се сетиш общо взето, стават страхотни задръствания, някакви малки дистанции се изминават понякога с часове. Беше изключително впечатляващо с нощи, като се разходих и видях това.
Само да кажа, това се случва в 12:30 вечерта. 12:30. Виж как се забавляват тези хора. Без алкохол, без мъжникове, без наргилета. Още в първия ми ден ми направи впечатление, че балийците са изключително трудолюбиви. Няма сантиметър, на който да не е посято нещо, всеки нещо мъкне, копа, подрежда. Това е точно. Ама като на някакви от тия стратегии едно време с тия шапчици азиатските, уникален пич. Бачка си човека, идва някакъв влогър от България, почва да му говори глупости и въпреки това той е учтив. Няколко думи за парите в Бали, защото това е изключително смешно, дори бих казал малко нелепо. 10 000 от местната валута са лев и 20. Банкнота от 100 000, честно, с толкова нули, 100 так, какво прави това? 12 лева. И ако искате да знаете как изглеждат около 25 стотинки, показвам веднага. Ей ти ги. 50 000 са очевидно около 6 лева. Сега ще ви заведа в няколко магазина да ви ориентирам. Наистина стандартът тук е като в малък български град при около 15 години без преувеличение. Ей, сега ще ви покажа малко от цените вътре. Това струва някъде около левче. И надолу някакво кренвирсче. Това малко йогурче някъде около левче. По-малко от 50 стотинки. Това. По-малко от 50 стотинки. 4,700. Кенче кола 7,500, което пак е около 60 стотинки. А това са едни от най-хубавите ядки, които съм ял през живота си. Кашу с чили и лайм. Брутален вкус. Ето как изглежда и типичен маркет. Общо взето наистина прилича на българска провинция, а тия помпички, които виждате тук, са всъщност за мотоциклетчетата. Това е буквално бензиностанция, човек. Но това е съответно само за скутерчетата, а не за цели коли. Ето тук се замерва, очевидно, и бензинът тук е зверски евтин. Нещо от рода на левче литъра, може и малко по-малко да е. В Бали има супер много буклуци навсякъде. Може би заради самата бедност и самото удохотворяване. Позабравят да слагат контейнери навсякъде и на места е тотален леш. Едно от сигурните неща, които ще изпитате, ако дойдете в Бали, особено в началото на ноември или края на октомври, това е дъжда. Тогава започва дъждовния сезон. И рязко ти влиза това положение. Ей, така, както си беше случило, бяхме на басейн, всичко беше наред. Аз ако те не ме интересува, ни да е малко не ме интересува, отивам на масаж. Минавам само да кажа, че това е стаичката и току-що ми дадоха това. Това ще си го сложа вместо гащи. Изключително модерно изпълнение. Боже мили, не ми е удобно да ви покажа как ще изглеждам с него. Разбихаме, направо нямам думи. Взех се спортен масаж, а не балийския, понеже балийския започна изключително мудно и все едно само ме чешеше. И накрая дойде един пич, такъв спортен масаж направо, че цялото ми тяло е потрошено. Ден 2 започна с посещение на част от люлките на Бали. Това, с което и островът е известен по цял свят. Балийците са сложили люлки на невероятни гледки към водопади, оризови полета, джунгли и реки. Тези места са създадени специално за Instagram инфлуенсърки. Може би това обяснява факта колко неадекватен и не на място се чувствах там. Пичове, откриваме ден 2 в Бали. В момента съм в една традиционна балийска носия. Малко приличам и на някакъв Аладин успоредно с това. Общо взето всичко е против мен. Срокля съм и ще се люлея на люлка и ще ме снимат за Инстаграм. Тия янаци малко миришат на конски изпражнения, ама ние сме над тия неща. А, така ми се види дюстабана. Браво, моето момче. Чувствам се доминиращ мъжки. Забавно е като цяло. Малко забавление за дебили. Бърза оценка на видяното, пичове, на Happy Swing Bali. Мога да кажа, че локацията е по-подходяща за момиченца на 15 или по-достолепни дами на 60 години. На мен лично ми беше леко неловко. На моменти даже бих казал турбо. Островът е богат на много водопади. Не е да не сте виждали, но друго си е то водопад джунгла. Таман Сари е един от най-популярните, съвсем близко е до Убуд. Абсолютна джунгла е, както виждате тук. Наистина локацията напомня изключително много на
тайландските джунгли, в които съм бил аз. Пичове, да ви кажа честно, не издържах и реших да си тръгна сам. Ползвам една апликация, с която пътуване от 25 минути ще ми излезе около левче, около 10 000, което е лев и 20. Отивам до един храм. Его, моя пич вече се насочва насам. Его, нашия човек. Добре. Има две големи компании в Бали, с които можеш да се придвижиш общо взето навсякъде. Аз фанах тази, която се казва Gojek. Те могат да те докарат до всяка точка на острова. Виждате тук, като стане час пик, е просто скандално. Движението наистина не е за шофьори, които се нервят лесно, но в същото време пък балийците не се нервят лесно, което е най-любопитното. Тук минаваме буквално на по няколко сантиметра от другите скутерчета. Много е впечатляващо наистина как хората си имат някакви багажи отзад, тук има някаква щайга, а тук тази дама отпред си носи някаква тенджера, брато. Чакай се приближим. Да бе, няма етап, тенджера. Тенджера, пластмасови чашки, ма пък щастлива бе, усмихва ти се. Веднага грейва, разбираш ли, няма такова нещо. Кома снимаш бе? Къде си има заснел, бе? Той да не го качиш някъде, бе. Тук, в момента в който стъпиш, започва едно успокоение на нервната ти система. Тук, независимо, че са в пъти по-бедни, те са и в пъти по-щастливи. Как става това? Еми, естествено, става с нагласа. Тук, на почти всяко кръстовище, на почти всяко кръгово, има някакъв вид статуя. И това е с идеята, че тази статуя ще пази мястото от происшествия. 28 минути до вкъщи правят 20 000 рупии, което е точно. О, Господи Боже мой, няма и 3 лева. Това е моята страна. Бяха трима на един скутер. Трима, едно малко детенце беше по средата. Фантастично. Тиха семейна почивка на скутер. Няма проблем. Сигурно жената е била и бременна. И са били общо петима. Определено е романтично, може да видите през какви места минавам с това скутерче. Това е улица, на която се разминават две скутерчета, брат, че и третия е с камера. Не, това е просто фантастично. Не мога. Това е нещо като междуквартална улица явно. Аз няма да се очудя от тук да минава ти. Мале, виж го колко е тясно. Ти си луд, брат. Ти си абсолютно луд. Нямам никакви думи за това. Ден 3 започна с храма Гунунг Кауи. Изключително автентично място от 11 век, за което, разбира се, трябва да се закриеш с пола, за да не си неприличен. Обличането на полата, по-позната и като саронг, е в началото на всеки храм и се включва в цената на билета. Комплексът включва 5 гробници, има издълбани барелефи в скалите и определено е нещо, което няма как да се види по нашите географски ширини. Сергиите пред храмовия комплекс предлагат страхотна изработка, маски и украшения на супер достъпни цени, които по перфектен начин могат да ви събират прах в хола. Едно от най-култовите неща в Бали са тези оризови полета. Те често са стъполовидни. Тази гледка е изключително отличителна за острова. Също нещо друго супер отличително е, че местните буквално те дърпат за ръкава, за да си купиш нещо от тях. Всъщност това е нещо типично за големи пазари, като азиатските такива, Тайланд, Турция, просто тук конкуренцията е на изключително високо ниво. Тоест, като количество, може би не толкова като качество, но тъй като в България няма много хора и ние сме свикнали често клиентите ни да не са ни толкова важни, но тук всеки човек, който минава, е супер важен. Влизат ти директно в личното пространство, дърпат те за ръкава, ела тука, купи си, моля те, давай, ама обещаваш ли, като им кажеш по-ниска цена, какво? Ти искаш да ме банкротираш ли? Какво е това? И накрая ти го продават за 3 лева. Such a composer. Посещението на единия храм, отиваме към другия. Въпросът е, че поредния брутален дъжд ни е изненада. Преди малко валеше като изведро. Тук малко се кротна, но това така или иначе няма огромно значение, защото отиваме на някакви лечебни чучури, в които идеята е ти да влезеш, да започнеш да разсъждаваш за живота си, да се изцелиш от някакви мисли. Аз най-вече ще си сложа обаче и бански,
защото подразбрах, че има рибки, които ако нямаш бански, грискат разни неща. За да влезеш в тези свещени чучури, трябва да си сложиш поредната кола, саронг, така наречения саронг. Ето така изглежда. Вместо свещи и кръстене като при християните, в индуизма палят пръчици и слагат малки кутийки с цветчета на всякакви места. Очевидно за здраве, берекет, сполука. Влизаме в свещената вода, да видим обаче дали няма да стане рязко черно от моето присъствие в нея, защото все пак идеята е да се пречистим. Варин, is it cold? No? Is it? Is it? Really cold? Олекнахме се още 25 000 рупии за тега лалалалаланг, най-популярните оризови полета. Оризовите терасите Галаланг са едно от най-популярните места в Убуд. Това е една от най-популярните инстаграм точки на острова. Любопитното при тях е напоителната им система, наречена Собак, от 9 век, което е наследство на ЮНЕСКО. С други думи, иска се чалъм да се поливат, за да запазят формата си. Минавам само да кажа, че на тази прекрасна красота някой прозорлив ум се е сетил да направи хаус парти, че и басейн на него. Тежка газаря, ма тежка! I'm a YouTuber. I'm a Bulgarian YouTuber. Bulgarian? Yeah, yeah. I'm gonna make a vlog from Bali. How many followers? Subscribers. Subscribers. 180,000? 180,000, yes. And then you have the silver button right now. I have the silver button. Yeah. Maybe one day with your help I'm gonna get the gold button as well. Of this amazing content we're doing today. Together. What should I shoot here in Bali? Maybe you like buy some food with the like the local food. Local food and you are tester for the testing snacks. Yeah, I can buy some packs of snacks for Bulgaria and I can make a reaction video. They are pretty popular in Bulgaria. In Indonesia also. They have no added value, but still, maybe it's recreational for some people who want to waste a lot of time on the internet. Както едно време започваше Световната федерация по кетч, моля не правете това у дома си, моля не правете това и в Бали. Това го правя само и единствено заради вас, с риск да се изтърва новата камера, да се изтърва самия себе си. Но знам, че така може наистина да почувствате истинската балийска атмосфера. По толкова свободен, готин и открит начин да си говориш с един супер естествен и автентичен представител на местното население. Ако мога да избирам две картини, които описват остров Бали перфектно, това са тези двете. Природа, ориз и туй. Всъщност приказката бъдете горди индонезийци е малко по-абстрактна, имайки предвид, че гордостта тук се сключва в един трибагреник, щях да кажа, двубагреник по-скоро, който видимо е разкъсан и е забит в купчина с пясък. Част от престоя ми в Бали се случва в ето тази вила. Зад мен тя е част от затворен комплекс, вътре с едно хубаво басенче, което също виждате вляво от мен. Истината е, че в момента сме може би почти единствените посетители на този затворен комплекс, което съответно мен много ме устройва, а това е защото идва лека полека дъждовния сезон в Бали и съответно посетителите на острова не са чак толкова много. High season-ът, така наречения high season, ни е зад гърба. За посетителите също слагат кърпи под формата на лебечета, което аз лично го намирам за lame as fuck. Пичове, само искам да ви разходи в банята. За първи път в живота ми виждам подобна баня. В смисъл, това е толкова гениално. Всичко е навън. Всичко е на открито. Забележете. Туалетната, скъпи приятели, е без врата. Защото просто, както виждате, можем да си го позволим. Водя ви и под душа, който е добре оборудван с едни каманаци. Ако случайно залитнеш, да можеш да паднеш на относително много твърдо. Виждате, че всичко е отворено. В тази част
човек може и да си полегне в вана. Разбира се, има и врата тук към главното помещение, която се заключва, така че може да си абсолютно сам и да си ходиш гол и да живееш като абсолютен буржуа. Ето така изглежда и входа на комплекса. Що да сложат врата? Както видяхте, щом в тоалетната няма врата, що трябва да има и на входа? Ми нема сми. А за те спацули, кой ще кажете, а? Вижте какви парчета, тия мравки са като свинска пържола. И след този пореден ден на порои, храмове и ризови полета, мисля, че е крайно време заслужено да отида на втория си спортен масаж. Тук припомням, цената му в София е около 120 лева, между 100 и 150. Тук е между 16 и 18 лева. Ден 4, чакам пред вилата вече един поръчан скутер, който да ме отведе до хотела на групата. Рано сутрине тези дами, ако ги чувате от тук как си подвикват, всъщност от рано работят. 8 и нещо и вече ориза се събира, чуват се петли, може би и малко индонезийски псовни, защото много пече. What do you know about Bulgaria? Bulgaria is a football. Almost. Very cheap here. Yeah, but I don't feel the place like home only for this. Have you been outside Bali? No, just in Bali only. Just in Bali. How old are you? Me, 41. 41. Гледай какво нещо, братче, на 41 не е напускал Бали и според мен си живее перфектно този човек. Перфектно. Ей, тук си кара скутерче сигурно от 20 години и го боли да не ви казвам кое. Иначе, както виждате, постоянно ремонти в Бали, постоянно нещо се копае, постоянно някакъв път някъде е паднал, но лека по лека свикваш с движението, с супер тесните улички, постоянно близкото разминаване между скутери, пешеходци, кушета, коли, фермери, каквото още се сетиш може да ти изкочи на пътя. There you go. Yes, thank you so Keep much. The change. Yeah, thank you so much. Thank you. Have a nice day. Thank you. И само да ви го преведа, защото накрая му казах keep the change, всъщност сметката беше някъде от порядъка на лев и 20 и аз просто му казах да задържи някъде около 12-13 стотинки отгоре. И той човека ми се поклони. Не са ли най-големите? За балийците е супер важно усещането за общност, за приятелство на най- упростеното ниво, с съсед, с минувач, с абсолютно непознат. Те в рамките на секунди могат да станат приятел с някого, просто така от никъде, защото знаят, че това ще ги направи по-щастливи и хиндуизма ги учи именно на това, на добрина. По път за джунглата с име Мундук се отбихме на една сергия насред пътя, отрупана с всички възможни местни плодове. Това тук отясно, което виждате, е джакфрут, а това се казва мангустин. Ще купя една щайга за вкъщи. Едно малко бананче. Малеки плодове, колко истински е вкуса. Без майтап, току-що минахме 50 км за около 2 часа. Буквално сме се влачили с 20 км в час. На границата между две населени места в Бали почти винаги има ето тези толкова отличителни за острова рамки, като по този начин балийците се пазят взаимно от лоша енергия. И това е нещо като барикада за лошите духове. Достигнахме до двете езера Буян и Тамблиган и те първо влизаме в една джунгла, в която ни очаква около 3-4 часов преход. Времето ставаше все по-мрачно и гадно и макар да се бяхме подготвили за преход в джунглата, провалът просто се усещаше във въздуха. Full Bali experience. Full Bali experience. Ами няма да ви лъжа, както видяхте от кадрите в джунглата, малко ударихме на камък, заваля като изведро, което е супер отличително за острова, както вече знаете. И 5 часа сме пътували общо в микробушчето. Аз през цялото време съм си мечтал да се приберем в Убуд.
селото, в което сме, и да отида за моторче, защото последните два дни от престоя ми в Бали ще бъдат по моята собствена волна програма и съм много щастлив, че колегите от Карта Холидей ще ми дадат тази възможност, защото за мен истинската свобода и истинското приключение е тогава, когато аз се кача на едно скутерче и не знам къде отивам. Hello. Nice to meet you. Stefan. Nice to meet you, Stefan. Camera one or the big one? The standard one. The standard one. Тук цялото това нещо е един типичен балийски дом. Let it be the black one. This one? Yes. Може би приличам на лапе с велосипед с три колела, но реално погледнато в тази реалност тук не ми трябва повече. И ще го изпъвам яко с 30 км в час и само гледай какво става. Наемът на този звяр излезе 100 000 индонезийски рупии, което прави около 12 лева. Прибавяш още няколко лева за бензин и наистина за 15 кинта можеш да прекосяваш надуваш и нашир целия остров. Изпрепари, брат! Генгст шит! Виждате, абсолютен мазаляк на пътно по пътно. Та така, скъпи приятели, с това завършва моя пътепис от Бали. Ако той ви е харесал, може да цъкнете един лайк на видеото и да се абонирате за канала Чефо, за да следите мои бъдещи евентуални пътешествия в знайни и незнайни страни или пък просто в Видин, Меден рудник или пък Перник, защо не. Оставям ви линк в описанието на видеото, за да погледнете също и сайта на Карта Холидей, моя скъп сътрудник, благодарение на който дойдох до тук, за да разгледате всички възможности и оферти и дестинации. Имат десетки дестинации тия пичове. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, смисъл има. Чао!